Ехо. Ехо. Добре. Здравейте, чуваме ли се? Изпробвам. Здравейте. И на мен също. Общо взето получих имейл от вашата колежка с информация какво представлява релева, нали, за интегриране с изкуствения интелект. Общо взето аз се надявам да ни помогне примерно за създаване на автоматични кампании, да ни предлага имейл маркетинг и така нататък. Това са така основните неща, които, нали, бихме желали за сега да пробваме. Вие вече да ми кажете малко повече как се случват нещата. Мгм. Да, ще е много добре, да. Тире, точка ком, да. Quote карта. Това не ми прозвуча добре, май. Те са доста специфични по принцип, защото те си имат собствени, нали, такива приложения, които си ги добавят. И... мгм. Определено, да. Да, да, точно така. Повечето настройки, да. Да. Това е хубаво, да, че сте гъвкави и можете да се интегрирате навсякъде. Това е супер. Добре? Добре. Добре. Да. Добре. Точно така. Супер. Така.
Извинявайте, само ви прекъсвам за секунда. Искате да кажете, че примерно на даден продукт, както ние в CodeCard, той не взема де-факто описанието на продукта, а трябва да има създадени характеристики за самата категория, продукти и така нататък. Той взема това под внимание, така ли? Да, защото ние нямаме много създаден ден. В смисъл създаваме един, но доста бавно става. И да, ще трябва просто явно да поработим преди това доста на тези неща, за да може наистина да ни върши работа. Да, да, така. Мгм. Добре. Мгм. М- Ма ние това го имаме като опция на нашия сайт. В смисъл да си ги изкарваме тези неща. Като подобни продукти да излизат надолу на клиентите, да излизат нали, най-гледаните, които са. Мгм. Да. Мгм. Да. Така. От нас, да. Разбирам. Мгм. Това ще е, да. Да, под трафик, да, ще е добре. Определено. Да. Супер. Да. Да. Синьо. С такива рокли, да, подобни. Да, супер е, да. Много добре. Мгм. Ясно. Да. Мгм. Да, да, акаунта ни, който ще имаме. Практически как стават нещата. Това е нормално.
Мгм. Така. Да. Да, ние използваме доста тагове, да. Мгм. Да. Категорията... Какво друго? Добре. Мгм. Да. Мгм. Така. Мгм. Разбирам. Мгм. Да, горе-долу разбирам за какво правя, да. Те са зададени, така че да. Мгм. Разбирам. Мгм. Мгм. Да, на принцип аз възнамерявам, нали, да се възползваме от тези автоматичните тагове, които са, защото общо взето, не знам, така си обяснявам. Те, които на първа страница ми ги показахте. Да, да. Добре. Да. Имаме, да. Мгм. Да. Да. Мгм. А как става? Смисъл през сайт, смисъл през дашборда, как се случват нещата? Де факто от тук ли е? Мгм. Да. Да, ако дарите на градина, да, ако дарите на плюсчето, да, ще ви трябва да ви излезнат категориите, да. Ето има и градински басейни, които са, да. Аха.
басейни и левел 2 ще е помпи. Аксесуари точно така. Аха. Да. Да, да. Това е супер. Да, за първите стъпки, да, защото по принцип, нали, идеята е, нали, всичко е ново за нас и де факто, нали, ако си направим акаунт и всичко, дали ще има някакъв сапорт от ваша страна, докато, нали, минем просто първа стъпка, втора малко нали, да разберем как се случват нещата. Това е важно. Да, добре. Мгм. Мгм. Да. Супер, да. Да. Разбирам. Да, това е много добре. Мгм. Какво? Да. Да, разбирам. Да. Мгм. Мгм. Да. Отсява го. Мгм. Да. Да, това ме интересуваше също. Да, вие то си имате, да. Да, ви гледам. Да, което си качиме вече, да. Ехе. Да. Ехе. Това е супер. Да. Да, това вече, да. Да, супер. Мгм. Да.
Добре. Тоест, да, защото ние това го правим сега ръчно, нали, през уебсайта ни, нали, изкарваме тези, които са забравени кошниците и трябва нали, да приемем, че да се изпрати напомнение. Вие ако искате да ми кажете, че примерно ако след 2 часа, ако зададем, нали, са забравили и не са такова, автоматично ще бъде изпратен имейл ли, или? Да, това е супер. Да. Мгм. Да. Да. Мгм. Да. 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 Ха-ха, разбирам. Мгм. Да. Да. Аха. Много интересно. Добре. Да, но само да я попитам, понеже картите там са малко по-специфични, де факто ще е нужна ли от тяхна страна някаква друга доработка, защото общо взето нали, на страница. Ние можем пак да ги задаме тези неща, но да, не знам как ще се случи самото добавяне. Мгм. Примерно, да, може да отворите един продукт. Аха, да, разбирам. Да, вие го вземате. Да, да, да. И искате да ми кажа, че след това, какво ще излезе това в сайта, където сме го задали от тук ли? Наистина? Добре. Това е супер. Да, защо? Да. Да, защото да ви кажа честно, нали, сега аз точно не съм, нали, то трябва да си имаш нали, доста така сериозни познания, нали, ако трябва да ги правиш през сайта, нали, да добавиш тези кодове и така нататък. Аз затова ви питам просто как се случват нещата, за да... Добре, добре. Да. Да. Излизат. Да.
Добре. Ами, повдигната се още преди тогава. Да. Да. Нам направо е, да. Да, знаете, че не ще излиза на обхващане. Ще е малко по-така, там криптовалутира. Даже до 6 часа не се притеснява. Да. Просто колегата да обсъдим на Мгм. ще проведе. Да. Благодаря. Мгм. Мгм. Да, това да ми обясните. Точно това ми трябва, да. Мгм. Да, в принцип от това се нуждаем общо взето, да, защото... Мгм. Да, да. Така. Да. Мгм. Мгм. Да, задават се, да, за да му ориентираме. Супер. Мгм. И после това съдържание, да. Примерно за имейлите, това, което ни го създаде, пак се го копираме и през релева се го пускаме. Така ли? Мгм. Да, да. Де факто, ако му копирам линка от някой снимка от сайта ми, примерно му го сложа там, виждам долу, че има такова поленце. Да. Мгм, мгм. Да. Да. Си ги попълвате. Мгм. Мгм. Да анализира, да. Мгм. Добре. Добре. Видях, че има translation. Това за какво може да се използва? Може да се използва, примерно, ако се налият продукти в вебсайта ни на друг език, да използваме това translation или за какво е. Но де факто ръчно, идеята е да става автоматично, нали, да не трябва след всеки
описание да се става. Това ме е въпроса. Примерно се добавят 200 продукта. Можем ли да ги използваме, за да се превеждат или не става по този начин? Описание, да. А за какво се използва тогава този транслейт? Да. Да, понеже CodeCard има такава опция с AI, де факто като се наливат продуктите, да използваме техния AI да ни бъдат преведени. Тоест, за това ви питам дали това го имате като услуга, но... Да, защото при тях в принцип, нали, не е толкова ефтино за да се транслейтват и не просто как да спират цени и всичко, дали... Ало? Да, това е. Добре. Да, разбрах. Да. Да, включи се. Добре. Да ви кажа честно, за сега не. Аз си го записах този наш разговор, ще си го прегледам вече, защото нали, в момента така разбрах за какво става въпрос. Да. Добре. Да. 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 Здравейте, Кристиан се казвам, Кристиан Неделчев. Здрасти. Да, добре. Да, виждам. Да, разбрах това, да. Така. Добре, това е добре. Аз се разгледах, да, разгледах ги.
Ами, не, мисля, че не. После ще ги изпратя. Не се притеснявайте, няма проблем. Да. Мисля, че да, аз гледах към Гроуд сме. Да. Да, я ги разгледах ги. Да. Да. И, добре, това да, индивидуално. Да, вече да видим на къде сме. Добре. Да, разбрах как се изчислява, да. Да, най-вероятно ще минем на безсрочния за първите 3 месеца, просто нали, колкото за да видим как се случват нещата. Това е разбираемо, след това вече нали, няма нищо против за да минем на едногодишния. Да. Точно така. Да. Супер. Добре. Да. Не, там някъде. Да. Аз мисля, че бяхте ми изпратили, да ви кажа честно, защото гледах някакви статистики, нали, как им се повишават, общо взето, нали, след като използват и мисля, че ги разгледах, да, така че мисля, че няма да е нужно. Да, точно така. Да, точно така, да, аз ги разгледах, видях самите статистики, да. Разбрах я логиката, да, нямам въпроси и така. Добре. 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 Супер. Добре, много ви благодаря за презентацията и всичко. Нямаме, много добре ми обясни всичко, стана ми ясно, така че аз както и как записах си го този разговор, така че нали, ще си го анализирам и вече 100% ще изникнат някакви въпроси.
И ще се свържа с нея, ако има такива, но за сега всичко съм разбрал. Ами, ще тестваме със сигурност. Просто ще ми трябва малко време, за да мога да споделя нещата и графика, за да имам време, нали, да можем да обърна внимание. Да, ще ви пиша. Добре, тогава. Много благодаря. Чао, хубав ден.